Здравейте, приятели! Посещавайки град Калофер, обязателно посетете творческия център на калоферската дантела, открит през 2018 година. Той представя и популяризира български национален стил в изработването на совалкова дантела. Той е уникално по своята същност място, което ежедневно и целогодишно изпълнява своите функции. Предполага се, че първите образци на совалкови дантели в град Калофер са донесени от Западна Европа в края на 19 век, когато започва европеизирането на българските градове. Идеята за създаване на училището за дантели в град Калофер е на видния калоферец Минко Фетваджиев. През 1909 г. Донка Шипкова от град Калофер е изпратена да учи плетене на совалкова дантела. След завършено обучението си, тя става първата учителка в училището за дантели в Калофер, открито през 1910 г. То е единственото в България специализирано училище за совалкова дантела трудолюбие. То е с двугодишен курс на обучение и се издържа от Калоферското общинско управление, Калоферската дружба в София и Женското дружество просвещение в града. По-късно ръководството му поверено на граждански комитет. В това училище са получили знания и професионални умения в създаването и изработването на совалков тип дантела около 1800 жени и момичета. Младият екип ни посреща с усмивка и ни въвежда в един красив свят. Има и разкрит магазин с произведения на съвременните български жени, майсторки на совалковата дантела. Разбира се, и ние си закупихме една прекрасна пеперуда. Дайте по един палец и се абонирайте!